Властите в германския град Висбаден, федерална провинция Хесен, демонтираха 4-метровата позлатена статуя на турския президент Реджеп и Пердоган, която беше издигната в рамките на фестивала на съвременното изкуство Висбаден Биенале. Местната пожарна е премахнала фигурата на турския държавен глава от площада на германското единство. Според говорител на полицията, властите не са били информирани, че статуята може да е част от фестивала. Вестник Куриер Визбаден пък пише, че е имало разрешение за 4-метрова статуя, но никой не е предупредил, че тя ще изобразява точно Ердоган. Тежащата 2-тона статуя, която беше поставена от неизвестни лица в понеделник вечерта, стана причина за ожесточени спорове и дискусии за границите на свободното изкуство. По-рано на нея се появиха надписи, включително с нецензурно съдържание. От полицията съобщиха за агресивни настроения. Фестивалът Висбаден Биенале се провежда тази година под девиза «Лоши новини». Той е прочут със своите провокативни обекти.